Какво става тука, бе? Абе, Вероника, защо някакъв е предредил, бе? Ти не, не може... знам, мислих, че си ти. Не казаха, че има ред. Абе, я слизай от тука, бе. Я слизай веднага. Я слизай на секундата. Слизам. Кой си ти, бе? Секунда, че съм са. Саша, ми дадеш всички части. Чули? За да не ти пръсна мозъка. Бах ти, педераста. Ако ми даде. Ти, кой си тука? Изчакай, изчакай, изчакай колата. Вероника, ти не иш ли го остави тоя да дойде да се предреди? Та си гледах таблета и мислих, че си ти. Затова. Малей, ти си запредах. Ти нормална ли си? Фърли всичко на земята. Фърли всичко на земята да не вада пещака. Добре. Кой си ти? Как се казваш? Стефчо съм. Стефчо, тука не идваш повече, ще ми дадеш и гаражния си ключ. Тука жужа аз вече, разбрали ме? Мхм. Къде го имаш този ключ? Ами... даде ми го и приятел. Кой? Имена? Моля? Имена? Наско ми го даде. Наско черния? Да. Назаем. Добре, върни го на него. Добре. Кажи му, че златния е наредил така. Разбирам. Аре, беги бързо, беги бързо. Турбото, турбото върли. Чакай, сигурно са по-надолу, секунда. Три турбини има. Видях. Не, една е. Не ме шаниш, нали? Аре, бегай отвън към една, бегай отвън към една. Вероника, разкарай се от тука! Ти малумна ли си? Страшно много ни издъни, Вероника. Страшно много ни издъни! Както се веднага патрулката. Не, устишиваната патрулка тук, се стреснат. Чакай, чакай. Ела бързо до мене, бързо до мене! Пес такива издънки, чули? Добре. Как добре? Трябва да си извинявай! Няма да се повтори. Ако се повтори, отрежи ми скапаните пръсти, моля те. Добре, няма да се повтори. Здрасти, Кал, звънял ли сте? Да, то Стефчо, твоя човек ще му избия зъбките, а знаеш. Кой е Стефчо? Мионе дец си му дал ключа за разфасовката. Много не го се държа. Стефчо ли? Да. Аз на Стефчо ключ не съм дал. Така ли? Имаше някакъв смешник, такъв тръгна се предрежда, тръгна ми говори някакви работи, предреди се и след това го натараших и му взех стоките от колата, разбираш ли? Гърми го е. Ми трябваше го гръмна, той каза, че е твой човек и викам по-добре да се чуя с тебе. Не. Аз го запомних, ще му се напука кофата следващия път, като го видя, аз съм го запомнил копале. Добре, бой, това е, ни на разсосовки не ходим вече. Добре, Наско, разбрахме се.